видео ще ви запознаем с правата, които имате като лица, получили временна или международна закрила във връзка с здравеопазване, както и с рисковете, за които се осигуряват работещите лица. Ако сте кандидатствали за международна закрила и все още нямате окончателно решение по молбата си, здравните ви осигуровки се покриват от Държавната агенция за бежанците. Ако имате предоставен бежански или хуманитарен статут, вие сте длъжни сами да плащате редовно месечните си вноски за здравно осигуряване. В случай, че сте наети на трудов договор, работодателят ще удържа от заплатата ви тези вноски. Държавата покрива здравните осигуровки на деца под 18 години, студенти и пенсионери. При временната закрила за лицата под 18 години, както и за жените над 63 години и за мъжете над 65 години, здравноосигурителните вноски са за сметка на държавата за целия период на временната закрила. Здравното осигуряване на лица над 18 години и под 63 години за жени, както и под 65 години за мъже, се покрива от държавата за период от 90 дни от датата на предоставянето й. Ако сами ще заплащате здравните си осигуровки, не забравяйте да подадете декларация образец 7 в Националната агенция по приходите. С тази декларация се отбелязва началната дата на осигуряване и размера на вноските, които ще плащате. Законът предвижда минимален размер на здравните осигуровки, които трябва да плащате всеки месец, ако не сте регистрирани като самоосигуряващо се лице или не получавате доходи по трудов или граждански договор. Този минимум нараства всяка година. Ако работите по трудов договор или имате други доходи, здравните осигуровки се начисляват като процент от тях. Крайният срок да платите здравните си осигуровки е 25-то число на месеца, следващ месеца, за който се отнасят. Ако не платите на време, ще ви се начисли лихва за всеки ден от забавянето. Плащането може да стане на място в офис на Националната агенция по приходите, по банков път или онлайн чрез портала на НАП, ако имате персонален идентификационен код. Здравноосигурителните ви права се прекъсват, ако не сте платили повече от 3 месечни вноски и се възстановяват при заплащането им. Когато задължението за внасяне на осигурителните вноски е на работодателя или на друго лице, невнасянето им не ви лишава от здравноосигурителни права. Ако си плащате редовно здравните осигуровки, имате право на личен лекар. Той прави редовни прегледи и задължителни вакцинации. Може да ви предписва лекарства и да ви издаде медицинско направление за лекар-специалист. Личният лекар може да ви издаде документ за временна неработоспособност, ако работите по трудов договор. При посещение на личен лекар трябва да заплащате минимална потребителска такса. Осигурените лица имат право и на определен набор от безплатни зъболекарски услуги или да се ползват от по-ниски такси срещу представяне на здравноосигурителна книжка. Социалното осигуряване е система, при която хората, които работят, получават допълнителна закрила при настъпване на определени рискове. Например, когато се разболеят, пострадат по време на работа, забременеят, навършат възраст за пенсиониране, останат без работа и други. Тази закрила е под формата на парична компенсация или услуги. На социално осигуряване подлежат хора, които работят на трудов или граждански договор или са самоосигуряващи се лица, които на база на дохода, който получават, плащат осигурителни вноски към съответния фонд. Фондовете са общо заболяване и майчинство, пенсии, трудова злополука и професионална болест, безработица. Рисковете, за които можете да се осигурявате, зависят от това каква работа извършвате. Най-голяма закрила ви дава работата на трудов договор. В тези случаи се осигурявате за всички възможни рискове – заболяване, майчинство, старост, трудова злополука, професионална болест и безработица. Осигурителните вноски на работещите на трудов договор се дължат върху получените брутни месечни трудови възнаграждения и се внасят от работодателя, като се правят удръжки от заплатата ви. Ако сте самоосигуряващо се лице, т.е. работите на свободна професия, като например счетоводител, занаятчия, адвокат, фрилансър и други, то следва сами за ваша сметка да внасяте социалните си осигуровки. Като самоосигуряващи се лица не можете да се осигурявате за безработица, трудова злополука или професионална болест. Ако работите на граждански договори и не сте самоосигуряващо се лице, то вие ще сте задължително осигурени само за инвалидност поради общо заболяване, за старост и за смърт.
Вноските се удържат от лицето, което ви е възложило да извършите конкретната работа по гражданския договор.